Здравейте, аз съм добре познател и Крafty Boss. Тук до мен са моите приятели Ники, Спас и Ефто. Аз съм също ютубър. Имам два канала. Единия е Ефтин Путко, другия е Fire School Fed. Пичо, имам едно много активно и важно съобщение за някои хора. Аз спрях да снимам клипове, защото един мой приятел Илан Клинчев, както добър приятел, Creeper Boss ми изтегли няколко приложения за снимане. И едното беше да снимам, другото още две имаше някакви тъпички приложения и едното ми показа, че изписва проблем, може да ми увреди телефона, затова спрях да снимам. А другото не можах да го изтрия. Много ти благодаря, Илане, и затова спрях да снимам. И тук са едни мои съученички, затова спирам клип.